Господин Плевнелиев, казахте, че държавата се нуждае от добри стопани. И в тази връзка бих искала да ви попитам. Готов ли сте да се върнете в политиката? Днес дори излезе статия в вестник 24 часа, че сте един от наследниците спрягани за поста на господин Борисов. Категорично опровергавам всякакви подобни внушения. Не са водени такива разговори с мен, нито ще бъдат водени. Не бива да бъде принизявана ролята на държавния глава. Държавният глава е, ако щете, призвание за цял живот. Президента Плевнелиев остава за цял живот президент на Република България, а не министър-председател или кмет или министър. Аз продължавам да служа на България по много смислени начини. По някакъв път си мисля, че дори сега, когато съм по-свободен, когато няма протокол, когато мога да казвам нещата в прав текст, когато съм активен на много фронтове и продължавам да помагам на България, понякога дори се чувствам още по-полезен. Продължавам да бъда посветен на европейското и демократично развитие на България, но не, нямам планове и не, няма да се връщам обратно там, където бях. Господин Плевнелиев, как бихте коментирал също така отказът на КРИБ за регистрация на Асоциацията за иновативни технологии? Българската работодателска асоциация иновативни технологии е един проект от бъдещето. Една уникална идея на млади, просветени, успели българи по целия свят, които създадаха организация, която обединява 28 клъстера в България и е стъпила на здравата основа на Асоциацията на бизнес клъстерите, която беше създадена още в далечната 2009 година. Това са инсинуации, неверни твърдения, които виждаме в последните няколко дни, че президента Плевнелиев едва ли не е ръководител на тази организация, че президента Плевнелиев лобира по един или по друг начин. Истината е, че аз съм почетен създател и председател на автомобилния клъстер в България, с което се гордея. Автомобилният клъстер се разви изключително успешно. Ние създадахме 65 000 работни места и над 200 фабрики. Но автомобилният клъстер е един от 28 в работодателската асоциация Брайт. Затова аз нямам нищо общо, нито с управителния съвет, нито с начина, по който се взимат решенията, нито ще имам. Но се гордея, че автомобилният клъстер е една от многото организации, които се обединиха. Брайт има съвсем различна кауза и мисия от останалите работодателски организации. Аз им желая от все сърце успех и държа да отбележа, че Брайт отговаря на всички условия. Разпространяват се неверни твърдения, които нямат нищо общо с истината. Брайт не е нова организация, а тя стъпи на Асоциацията на бизнес клъстерите, която беше създадена в далечната 2009 година. И като такава организация, Брайт отговаря на всички условия. Очакваме комисията да си свърши работата и България да има своята шеста подред бизнес организация, представена на национално ниво. Брайт ще работи с всички, така че да дадем път на инвестициите и на индустриите и работните места на бъдещето в България. И един последен въпрос. Как оценявате затягането на мерките в страната? Справя ли се към момента правителството с овладяването на втората вълна от COVID-кризата? Виждаме какво случва по света. Това ни помага да си дадем сметка как се развива България на фона на тази глобална пандемия, която не пропусна нито една от държавите на планетата. България стои добре. Ако погледнем фактите, ако погледнем цифрите, нямаме от какво да се срамуваме. При първата вълна се взеха мерки на време и мисля, че всички разбрахме и трябва да бъдем благодарни основно на кризисния щаб, който действаше национално отговорно. При втората вълна на пандемията виждате, например, държави като Сърбия или като Чехия. Извинете, но в Чехия броя на заразените е 11 000 на ден. В България все още сме около 1000. Това ни казва, че не сме толкова зле, колкото много други държави, които изпуснаха, и в крайна сметка всичко е въпрос на самодисциплина. Моето обращение към всички е, нека да знаем, че политиците не са удобното извинение, нито националния кризисен щаб, за това, че все още много хора в България не носят маски на публични места, не спазват правилата. Ако щете, дискотеките все още продължават да бъдат пълни. А все пак Световната здравна организация ни казва какво да правим и какво да не правим в такъв труден момент. Нека всички заедно с дисциплина, ако щете по-европейски, ако щете по-немски да го наречем, да си помогнем в този труден момент. Нека във всяко семейство, нека всеки човек да носи отговорността и заедно като общество да минем по един отговорен начин през този труден момент. Това ще ни сплоти, ще направи още по-силно.